Кандидатът на РЗС за кмет на Русе Пламен Цветков, заедно с национално движение Русофили, подари на любителите на тежката музика незабравимо преживяване. По тяхна покана, на площада пред общината, концерт изнесе руската рок и хеви метал група Midnight. Искам на 23-ти, заедно с моя екип, да влезем триумфално през парадния вход на тази сграда. И защо искаме да влезем в тази сграда? Защото искаме да направим Русе едно по-добро място за живот. По-добро място за младите хора да могат да остават в Русе. По-добро място да могат младите хора да се веселят, да бъдат по-усмихнати и по-ведри. Пламен Цветков обеща, че ако бъде избран, ще предложи интелигентно и надпартийно управление в интерес на русенци. Купуването и продаването на гласове е престъпление.